Здравейте, хора! Днес играем играта. Така. Само да видим кога ще ми заради. Така. Заради, хора. Само да се пусна като елмата. И така. Така. Почваме. Тъпа игра. Ръбе. Така натискаме. Така. Дайте да си купим по-скупим хора, а снайпера ще си купим. Значи това е снайпер. Не, няма да е снайпера, хора. След малко ще ви покажа снайпера. Първо да вземем това оръжие. След този рунд ще покажем това малко да го намаля. След този рунд ще го пусна снайпера. Нарочно ще се хвърля. Вижте колко патрона трябва да изстреля за да щупиш стъкло. Аз оръжие. Опа. Хора, без да исках се метнах. Много съжалявам. Омага, как се метнах? Малко как се изложих. Хора, извинявам се, че се изложих така. Обаче снайпера го няма. Хора, много гадно. Тогава ще купим това. И сега ще джойнем. Гледам така. Това оръжие е готино. Опа. Виждате как стреля. Това също не знам колко, с 30 патрона, да. Аз имам 60. Два пъти презареждане трябва да... За два пъти я презареда, хора. Ето го. О, аз го убих. Добре. Това е готино. Сега ще се кача ето на... Ето тук, да. О, що не се качвам? Много странно, хора. Така, дала кил. Чухте го. Ако не сте го чули, аз ви го казах. Дабъл кил. Ако бяха и тримата, не знам точно дали ще е дабъл или... Така, убихме го. Само да видя нещо, хора. Да се... Хора, ще се върнем, когато... След малко ще се върнем, хора. И здравейте, не ми тръгва играта. И затова сега ще поиграме една минута на слинконки. Ще приключвам клипа, защото трябва да уча. И след малко пак ще снимам. Само да ви кажа. Добре. Както виждате, съм с облачето съм играл. Да, вижте, отключи ми се нова колекция. Ето тази колекция. Имам само това. Тук на сърчице ще си го използвам. Ако са 4 така. Вижте колко пари, 9 пари. 10. И умряхме. Няма да се го използвам. Така. Още малко. Още една игра. Изиграме.